Сам трябва да правя. Сега ще правиш. Едно, две. Блокирам. В момента, в който удря, блокирам с лявата ръка. Хващам с дясната. Бъркам отвътре, хващам моята ръка. Усупа обаче и с тялото. И правя ключ. Като направите ключа, цялото тяло. Не само с ръцете няма да имате сила, с цялото тяло. Натискате. Още веднъж правим. Едно, две. Блокирате, дръжаме свите. Хоп, хващам и с цялото. Правя ключ. Добре. Вторият изкуваш. Едно. Стъпка назад в кът степс. Сега ти го правиш. Едно. Три. Единият вариант е или да направите ключ напред. Другия вариант е да и да ударите. Още веднъж. Едно. Две. Три. Две. Лакът. Третия. Тимата това ще първо. Едно. Блокове. Стъпваме. Едно. Две. Заваряме. Сега ти го правиш. Едно. Две. Блокирам го да вътре. В момента, в който тръгва да удря, приближавам се до него, натискам тази, хващам врата, за да го съборя и го чопа. Добре, я сега удар с дясната, дай. Блокирам. Лаката отгоре. Минавам отдолу. Стоя близо до него. Сменям ръката. Натискам лаката напред към бъргачката му. Едно. Плътно до мене. И контрата казахме, че е с този крак голям. От бедрицата тук в пасеца. Още веднъж. Hey.